Какво става, хора? Добре дошъл в нещо брутално видео. Гайс, играхме с кактуса и се убихме от смях. Значи казваме, това е най-смешното видео, което съм качвал от супер много време насам, така че нямам търпение да ви го пусна, да го изгледате, да се пръскате от смях с нас. И така, гайс, напомням ви само преди това, че ако искате да ме подкрепите, може да използвате Support Creator код в Item Shop в Fortnite. И така ми е кода, като се купуват всякакви неща от шопа, директ подкрепите мен и канала ми изключвам, но така че ползвайте всяк чай в Item Shop. Хаштагът. Приятно гледане! Преди да започна, то искам да ви напомня за две неща. Първо, че вече е мърч. Ето, показвам ви тук най-генгста ръкавите на света, гайс, chaya.bg сайта. И тук съм го отворил, може да влезете, да разгледате всякакви неща, имаме пуснати долу в описанието на клипа, също ще има линк за сайта, може да влезете, хора, да си поръчате мърч. И който си купи мърч, искам да го качвате на стори в Инстаграм и да ме тагвате. Виждам всички хора, които ме тагват на стори. Така че, хора, взимайте си най-генгста мърча, не мислете, що са тия ръкави, поръчвайте си и ме тагвайте на стори. Така, друго нещо, имам промокод в Ozone, guys, както вече знаете, или ако не знаете, сега разбирате. И тук под камерката може да го видите кода, чая, едно ми е кода. Имате 5% отстъпка на почти всичко в сайта на Ozone, може да влезете и за него също има линк в описанието да разгледате. Кода важи само ако не са намалени продуктите, знаете, ако е намален продукта не важи, но ако не е намален може да го използвате, важи за почти всичко в сайта, тъй че код чая, едно в Ozone, guys, приятно гледане на клипа и пожелание. Аре, едит бе! Давай, тя иди там с различно нещо. Чакай. Биеш се? Аз иди там с различни копчета, вече. Бия се. Убих го. Ау! Аре, кажи къде си, бе! Ай, не мога да иди там с тези копчета, дето си ми дава, бе, брат. Аре, бе, бот! Няма да играя, човек. Тук са... Ема на мишката като Емна, не мога да се слиша мишката. Нок! Нок! Малко, бот, еди твой! Аре, еди твой, бот! Фъ, бе, брат, фъ! Чак, не таба ми, с мини мапа ми таба! Бяга, еди до... Еди до твоще! До твоще, брат! Брат, замеса контрола, много успешно, човек! Аре, хилвай! Хилвай! Дай да ги убим и да се намеся контрола! Аз ги убивам, ги правя луди, брат! Мата, чакам тебе! Оп, на мене има хора, хелп ми трябва. Отвори, бе. Отвори мейкър му прави. Аре, хелп ти ми, бе, бот! Аз соли играем, бе! Не, не, чакай. Пи, пи. Не, не, стой малко. Пи. На. Пи, че игра соло. Чакай малко да се намеса, че ми е много нервно. Аре, мой мейкър. Да се намеса. Да се намеса, че ми е много мейкър. Да се намеса, че ми е много мейкър. Аре, мъни мейкър. Намеси се. Чакай малко. О, не мога. Лута ми трябва. Юз се казва, нагоре някъде и юз. Кодро, трябваше мини-мапа ми е става, брат. Инвентори, инвентори, инвентори. Що игре, човек? Ари хъпни ми, брат! Инвентори ми трябва, бе, човек! Няма инвентори, брат. Нямам тим, гайс. Оу, шит! Няма да игра с то, бе! Абе, ти лукнеш, бе, човек! Кът цъкна десен клик, слушай малко, кът цъкна десен клик да еймна, мувмента на Мауса ми е 0.03. Знаеш колко ми е задължение на Мауса? Добре, Мауса ми го направя, бе. Ами кажи, кажи да ти го прави, брат. Той е майко лошия, той е... Чай, сега ще обкака, като влезна в игра. Како да мърдам ти, знаеш, сенситивито ми, бе. Но прави го е нуб. Ама да играя човек с този, направо не дък се чувствам. Не мога да направя, не изтъкам. Значи, трябва да скролнеш надолу до секцията Миск, както я нарича на тралката Микеланджелос. Простия. Нагоре, не толкова задолу, бе! Ти си недък, бе! Недък! Някой ти идва с чук между другото. Играй! Къде да играем, брат? О, те му го скочаха! Наскочаха го мършата! Аре, джендър не скача, ти му нали си организация? Брат, стъска да трябва, аз не мога да цъкна ефо ви тя, брат. Много ми... Абе, какво ти са насложиш тека, брат? Голяло го малко. Малко?
движиш. Кива ми, кива ми! Гледай тук, бе, ела долу, бе! Ау! Ама аз не мога да един тип пръдна, бе! Ти нямаш, аз нямам тим пак, бе, брат. Хелп ми трябва, знаеш. Не ми взимай кила, не ми взимай кила! Много бърз едит, много бърз едит! Не ми взимай кила, моля. Не мога да взема, брат. Няма материал, материал с оф... Ооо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  Ще те убият, спасихте, виж се кръвта. Виж се кръвта, бе, бот! Свален! Виждеш? Давай, давай, нямам мисъл. Над нас е, над нас. Ау, насирам! Ау, не хитвам. Аре, не мога да слава стена тук. Бот, идит! Не ми взимай кила. Не, не, не! Убий го, бот! Да, ау! Зад тебе друг! Много голям ламер си, много си ламер. Не. Не, не, аз не мога да цъкна едно копче, ти не нормалиш. Ще се счупи другата, ако я вкараш в тога ви, брат. Телефона ми. Цъкам с тази човек, аз цъкам 3, то цъкам F3. Оп, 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 оп! Where is you, where is you? О, свален! Но лазери! Аре, както... Ударя ми, бро! Ударя ми, ударя ми, ударя ми! Много са глуп! Живи! Живей! Оу! Виждам, виждам! Много ги бия, бе! Много тега! Не, аз много, между другото, много бързо му се обърна, той няма школа да направи. Аре, ла при мене, ла, че тук имам хора. Брат, аз съм 10 кила вече. Хелпни ми, хелпни ми малко! Карис, идвам със крещата. Не ми взимай кила само. Много го убивам. Тебета няма никакъв ело. Е тук вътре някъде, под мен. Е, не, не, не. Едно е, не, едно е. Няма мисля, че отпич. Ха, ти не зи, ти нямаш един кил. Колко, килчек, ей, килчек правим. Колко кил имаш, бе? Дай ми минта, минта. Нямам. Не ми взимай кила. Има някой от кого-то. Пушотна, пушотна. Имам кабел на мишка. Оу, изгабрен! Нямам мисна чот. Аре, ма нема заключвай, бе! Не ми взимай кило. Оу, играй, ще взеш от сърва. Един мой приятел, добре, ще знаеш как вика, играй вика. Не играй, играй вика. Много се смееш, а? Айде ви безби се, бе! Чайец, намислям сенса. Намислям си сенса! Айде, играй! Само да си намисля сенса, брат! Както си играе! Само да си намисля сенса! Vertical horizontal. Vertical horizontal. Vertical horizontal. Yes sir. Yes sir. Къде се занимава с глупости, защото да не те боксна и сега. Айде боксна! Айде, айде боксна! Много тегав, много тегав! Не мой да бих. Ай, езе с бокса! Молец се, езе с бокса, брат! Молец се! Молец се! Повече не играя с него, брат. Бахте на наркомана.
Брат, кога изляза? Ще умра на края. Виж колко. Виж колко. Чекай, че не го ходи къде меч, че ли не ми съща патрон? Няма да игра с бъл. От сега ти казвам, изобщо не бъдете. Брат. Аз съм просто шута. Ох, аз не скъп... Аз точно не мога. Абе, брат. Много се спочих, човек. Кил гледам там след. Оу! Снаха това. О, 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 о! Ау, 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 ау! Стой, стой, стой! Не, не, строй, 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 строй! Строй, не се стреля, бе, брат! Моля, моля се, строй. Ох, ела при мене сега, ела, чакай, стой там. Много заболя корема, човек, много се. Много ми викат стрешката. Стой тук, бе, брат! Стой, бе! Стой, бе! Ето, виж, хора има. Отвори, отвори, бе! Десни, десни, десни! Чакай, чакай, но. Няма да играеш. Стери малко, бе, брат! Тя са проплеер, виж, другото не мога. Няма материал, бе! Чакай, чакай, лами дай материал! Бяло, бяло, 40 бяло! 40 бяло пак, умря! Аз го източе го, човек, какво ми се легаеш? Ти и мен източе, ама каквото и, айде! Много направо, шит тонвам бе. Шит, какво го правиш? Оу! Какво стреляш по дървото, бе, брат? Абе, какво дърво там, аблера? Стоиеш хатаре? Спъми, спъми! Оу! Ти ще го обиш, нали? Дете, да. Раздървах се, спочих се, заболявам корема, всичко стана, брат. Защото видях друг пушкам. Какво строиш? Виж какво е направил, бе, брат. Вижте го какво е направил. Заскамате! Оп, не си! Мерси за кило, Вуд! Много ти благодаря за кило, брат, мерси. Има някой друг ти да ми го наточи, ще го убия. Аре! Би шилт е, човек, моля ти си би шилт. Шилт нямам шилт, бе. Ако не ми взимаш хила, мое да са хилна. Ела, оп, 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 и тук имам хора. Тръгни към мене, аре, върви насам, ела насам. Е, аз го убих, ти лути. 140, аре, убий го, да знаеш кой съм. Ей, не, да едно е. Аре, отси! Ооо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 о
Кратос, бе! Айде, хъркай, бе!